Boom, baby. Като цяло е вкусно, няма калории, става. Не е върбил, даже и шейкерите не им стават, човек, направо много зле. Така, сега преди тренировка взимам половин хапченце юхембин. Юхембинът е билка, чакай, само трябва да го раздробя. Юхембинът е билка, която дига леко телесната температура, карате да се потиш повече, но предимно го взимам, понеже те преподига, карате да се чувстваш една идея по-добре, особено когато си в дефицит, препоръчвам, но трябва да си го вземете някъде, където е с по-високи милиграми, в магазините за добавки са пълен ташак. Абсолютно няма да се усети нищо от юхембина. Просто трябва да се вземе някъде, където го продават на черно. Значи, да, много добре. Екстракт от билка. Това е. Така, сега. Часът е мале, човек, този вятър. 100% нищо няма да се чува. Часът е 7 без 5. Бързаме към залата. Още не е отворила. Обаче трябва да съм пръв, защото има лелки. Има лелки, които искат да ми откраднат кардиото. А пък кардиоуредите в залата са ограничени. Буквално мога да правя само на 2 уреда. Пътека и стълби. Колелото не искам защо да се равна тази седалка. Като силовата тренировка си я правя вечерта към 7-8, за да може максимално да раздвижа храната, която съм приел през деня. А сутринта само кардио на гладно. Let's go, baby! В момента часът е 7 часа и 6 минути. Залата е отворила преди 6 минути. В момента няма нито един свободно, пътеката се освободила. Иска само час. Breakfast time, baby. 70 грама овес. Значи 70 грама овес, 1:7, т.е. с около половин литър вода, един скуп протеин, 2 цели яйца и тук си имам 120 грама пилешко месо. По принцип закуската ми е с 2 скупа протеин, само че аз се правя с 1 скуп протеин и отделно си добавям 120 грама пилешко, понеже нямам много доверие на протеините и предпочитам да си приемам протеина за деня предимно от месо. Сега ще си капна закуската, след което ще си направя храната за деня, ще я разпределя по кутии и отивам да си върша мои задачки. Регионалното ми състезание беше преди 2 дни в Пловдив. Няма такова голямо значение как съм се представил, понеже това е регионално състезание. Просто трябва да бъде минато, трябва да се явиш, за да можеш да вземеш позволение да се пускаш извън България на Pro Qualifier. Целта ми е Pro Qualifier. Иначе завърших втори в моя клас, като човека, който ме би, стана абсолютен шампион. Каквото да си говорим, момчето този ден беше по-добър от мен. Мисъл, беше по-пълен, по-обезводнен. Просто на мен не ми е целта да се пикам за това състезание. Ева на момчето. Аз ще ви покажа малко кадър от сцената. Беше доста забавно, интересно беше, експириенсът беше уникален. Пак е навярно в сака ми. Ма защо си вътре? Окей, хубаво.
Днеска малко по-рано свършихме с задачките си, така че и по-рано ще отидем на зала. Да не губя време. За съжаление обаче съм вкарал само 3 хранения, но не мисля, че е проблем. Днеска ще напъна гърба малко повече, тъй като споменах, че преди 2 дни имах състезание и успях да зареди като пората и в момента и силата ще е на ниво. Така че ще се натисна малко повече. Ще кача само по една серия от тренировката си. Така. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win. I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path, if you want it bad. I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back. Yeah, cause I ain't never done, I'll be number one. Working hella hard until I get just what I want, yeah. Rises like the sun, yeah, fatal like a gun. Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I won, yeah. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my... Let's go, baby. И последно хранене за деня, 240 грама пастърва. Yes, любимото ми хранене. По принцип го ям с броколи, само че човек 12 часа е. Къде ще правя сега броколи, да ги чакам да изстиват. Директно пастървата се удрям и лягам да спя, някой остане. И какво да ви кажа, освен another day, another win. Сега, на кой го казвам това? Най-вероятно на майка ми и на баба ми, защото те ще ме гледат. Няма значение. Искам да отправя едно послание към майка ми. Протеина не е химия. Peace, motherfuckers!